Здравей, аз съм Деси и в това видео ще те взема със себе си в едно малко арт приключение. Ще видиш как създавам тази приказна илюстрация с мухоморки върху дървена дъска. Естествените повърхности си имат своя характер и своя енергия. Първо нанасям контурите на гъбите. Моите любими мухоморки. Те винаги ме вдъхновяват с причудливата си форма и магическо излъчване. След това нанасям фоновия цвят с меки приливащи се зелени нюанси, за да напомня за горска светлина. Работя с акрилни бои и гуаш. Обичам да експериментирам и цветовете се смесват чудесно. Добавям светлосенки, финални детайли и малко вълшебство под формата на малки бели цветчета. За финал пръскам с акрилен лак и това е задължителна стъпка, за да запазим цвета и повърхността. Така боята не се изтрива, а се запечатва. Благодаря ти, че беше тук. До скоро!